Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи. Аз, Стефан Бисеров и моята съпруга Албена Бисерова ви каним да отпразнуваме заедно моят 50 годишен юбилей. Тържеството ни ще се състои на 14 септември 2024 година пред домът ни на палатка Уникат. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Стрелата група. А вашите незабравими моменти ще заснемат екип Студио Димитрови. Благодарим, очакваме ви!